Не знам колко пъти сте забелязвали, че оставяме нещо на едно място и когато се върнем, него го няма. Също се случи и с фитнес залите в момента. Бяхме свикнали, подобно на магаре, да се връща по пътя, от който е дошло. По мостчето, по пътечката, по алейката и във фитнес залата. Сега обаче станаха такива времена, че мястото, което добре познаваме, вече не е достъпно за нас. Поне за повечето от нас. В същия този момент интернет се насели с всякакви предложения за домашни тренировки. Тренировки с чистота на тялото. И разбира се, тук там някои недостатъчно интелигентни младежи от малцинствените групи, които все още публикуват видеа как са се добрали до една или друга зала. Заради единствената причина да ни накара да се чувстваме зле, че те, видите ли, се е намерили. В днешното видео обаче искам да отворя въпроса за нещо съвсем различно. Искам да поговорим за това колко мускулна маса може да бъде загубена, когато не се тренира, колко мускулна маса може да бъде натрупана, когато се тренира сам с тежестта на тялото и съответно как ние може да приложим тази информация през следващите 30 дни, което ще бъде минимума, в който няма да можем да ползваме фитнес зала. Ситуацията тук в Америка е такава, каквато е и при теб, в България или където и да било, насякъде по света. Доколкото ми е известно, в Шотландия все още някои от залите са отворени. Когато говорим за тежестта на тялото, сме свикнали обикновено да подценяваме този тип тренировки. Независимо, че много от спортовете, които са бокс, борба, баскетбол, волейбол, лека атлетика, използват тежестта на тялото като средство за кондиция. Може да добавим, разбира се, бойни спортове като карате, като джиу-джитсу, където основната идея е да може да ползваме по един абсолютен начин тялото и то да бъде в една чудесна кондиция. В света на спортната и силова кондиция тежестта на тялото се използва единствено като допълнителен метод. Нашето предизвикателство тук е да използваме тежестта на тялото като единствено утежнение, което не води някои плюсове и съответно доста минуси. При да продължа, искам само да кажа, че тези от вас, които имат голям напредък по отношение на сила, най-вероятно ще загубят част от нея, но не всичката и не всичко е загубено. До края на видеото ще говорим как може да използваме тежестта на тялото, за да задържим максимално количество мускулна маса, за да изградим доколкото е възможно силова кондиция и обобщавайки как може да използваме различните вариации, ще се дадем сметка кой е най-оптималният метод за нас. Независимо дали сме начинаещи, средно-напреднали или напреднали. При да продължа напред, искам да направя един апдейт. Предизвикателство Lean 90 версия Point 3 започва на 6 април. След 14-дневно отлагане се събрахме всички участници, които до момента са почти 50 души, и установихме, че оптималното предизвикателство за всички нас, и за мен, и за теб, които правят предизвикателство, ще бъде да направим една чудесна форма, без да използваме никакво утежнение, различно от тежестта на тялото. Това остава вярно, поне за фаза номер 1. Ако си мислил да се запишеш, но поради една или друга причина не си го направил, сега е момента да го направиш. Линк може да намериш отдолу в описанието. Или директно на моя сайт www.stansubev.com. Сега обратно на упражненията с тежестта на тялото. Когато работим отново с bodyweight или тежестта на тялото, единственото, което имаме, е нашето утежнение. Това означава, че за да натоварим по различен начин различните мускулни групи, които в случая не може да разделим точно както в bodybuilding, а по-скоро на бутащи и дърпащи, тези на горната част и на долната част, тези на предната част на бедрата и задната. Просто може да го направим по-генерално. Точно така би трябвало да организираме и нашата тренировка, за да можем все пак да докараме една достатъчно голяма интензивност. Как точно да го направим, работейки с времевата рамка, ще говорим само след малко по-късно в видеото. Какво ще стане обаче, ако не направим така, че да работим с тежестта на тялото, а изчакаме един цял месец, за да можем да подновим отново тренировки? Това е много добър въпрос и науката отдавна е забелязала, че след седмия ден на нетренираност, тялото започва да влиза в една фаза на детренинг или на нетрениране. Детренинг на обратното на трениране. Почва да губи адаптация. Загубили сме форма. Изследванията са върху хора, които са оставени да бъдат в седнало положение или легнало, както при болните. Негативните резултати веднага започват да заемат място на положителните. Повишава се холестерола, губи се костна маса, губи се мускулна маса, сърдечният ритъм се увеличава и заедно с това всички рискове, съпътващи хората, които са затластели по принцип, започват да идват дори при хора, които съвсем доскоро са тренирали. За да
избегнат част от тези негативни адаптации, хората в болниците са установили, това говорим 80-та година, установяват, че ако се използват изометрични упражнения и се използва хипокалорична диета, която да речем е 3000 калории и нагоре, не е определено как я изчисляват, просто споменават номер. Нека да приемем, че обилно количество храна е един от начините, при който човек, сложен на легло, би могъл да запази мускулна маса и костна маса, които са изключително важни. Тъй като костната маса особено произвежда кръвта, а кръвта, костите по-скоро произвеждат кръвта и съответно с нея повече кислород, повече червени кръвни телца и така нататък, и така нататък. След като разбрахме за негативните ефекти на детренинга или на това, или на загубата на форма, нека отново да се върнем на това как може да организираме една правилна тренировъчна програма, за да можем да задържим мускулна маса, ако не да я повишим. Това, което ни остава, работейки с тежестта на тялото, е да създаваме метаболитен стрес и да работим мускулите си до изтощение. Тук трябва да отворя още една скоба, защото когато тренираме мускулите си до изтощение в състояние на един калориен дефицит, ние също така компрометираме възможности на имунната система да продължава да се бори с вируси. Нещо, което в наши дни няма да е идеално. За да го направим, би трябвало да се опитаме да създадем калорийния разход от упражнения, а не да го създадем чрез намалено хранене. Защото това в много случаи изтощителна тренировка и дефицит на калории може да доведе до най-обикновена настинка, която може да не е най-популярната настинка в момента, но въпреки всичко може да я навреди. Ако вземем за пример упражнението лицева опора, тъй като е най-просто и най-често, когато се каже bodyweight, повечето будащи движения са някаква вариация на лицева опора. Било то стойка на ръце, лицева опора между два стола, лицева опора на земята, лицева опора от коленете, в зависимост от най-трудното към най-лесното. Всеки един от тези варианти само след няколко дни или след няколко тренировки започва да бъде лесен на тези, които го практикуват. Когато това се случи, може да използваме рамката от време, за да повишим съответно обема за единица време или тренировъчната плътност. Като по този начин, както казах, създаваме един метаболитен стрес и успяваме да фалираме голяма част от мускулните фибри в дадена мускулна група, което пък ни гарантира, че ще можем все пак да имаме един стимул, който по някакъв начин отново да не задържи, ако не да ни повиши мускулна маса. Мускулна маса евентуално могат да повишат тези, които сега започват или които са били прекъснали отдавна, тези, които са били много напреднали непосредствено преди да започнат кризисните ситуации през последните 2 или дори 3 седмици, най-вероятно няма да успеят да повишат мускулна маса и ще бъде цялка смет, ако успеят да я задържат. Ето и пример. Ако вземем една минута, в нея се опитваме да направим 15 лицеви опори, като остатъка от минутата почиваме. Когато стане 61-та секунда, започваме нова серия с още 15 такива повторения. Съответно, ако сте начинаеш, използвате 15 повторения, ако сте средно напреднал, използвате 20 повторения, ако сте много напреднал, използвате 30 повторения. Сериите могат да върват между 5 и 8, отново по същата скала, ако сте начинаеш 5, ако сте по-напреднал, 8. Сигурен съм, че само след един опит на тази тренировъчна система ще се уверите в самото ниво на фалит, което успявате да постигнете в няколко свързани мускулни групи, в този случай тези на гръдните мускули, пекторалисите, предното рамо, трицепса и евентуално на коремно-мускулния корсет или средната част на тялото. Как точно може да се организира цяла тренировъчна програма, ще бъде тема на едно съвсем отделно видео, но просто исках тук да илюстрирам как и по какъв начин, колко интензивно и чрез кои методи и кои чрез кои принципи, чрез кои методи, чрез кои техники и чрез кои вариации ние можем да направим така, че тренировката наистина да бъде предизвикателна. Що се отнася до тренировка в седмицата, мисля, че тъй като се тренира цяло тяло, ще бъде добре да се дава поне един ден почивка помежду, следователно това означава всеки следващ ден би било добре. Могат ли да се добавят допълнително аеробни упражнения в почивните дни? Отговорът е да, особено ако те са нискоинтензивно кардио, нещо от типа на ходене около блока, около парка или около кухненската маса, ако не искате да бъдете глобени, 5000 лева, какъвто
е закона, който точно днес в България беше приет. Шегата на страна, нека да не правим така, че периода, който премина и който ни предстои от нови 30 дни, нека да не ни връща назад, да фокусираме ума си и вниманието си върху упражненията, върху нещо, което искаме да научим, дори да не е упражнение, и по този начин накрая да излезем по-дисциплинирани, по-осъзнати и евентуално в по-добра форма. Още веднъж, ако искате да видите цялата програма или да бъдете част от предизвикателство Lean 90 версия Point 3, може да намерите линк в описанието отдолу, към който да се включите и да се запишете за него. Крайният срок за записване е 5 април. Местата са ограничени, така че побързайте. Аз съм Стан и ще ви видя отново в следващото видео. Оп! Един лайк и евентуално сабскрайб, ако видеото ви е било полезно. Ако не, просто преминете на следващото и аз ще ви видя отново в следващото видео. Бай! А съответно, ако нямате штанга или нещо, което да ползвате, винаги... Да, спри го, не го бях пробвал.